Какво видео правиш? Искай да си нещо, мамо. Хорти. Много съм гладна, чакам тайфун сега да ядем тук паржоли пилешки. Аз съм неграна, сяджи са малко. Виж и морето. Мога виждаш. Мога вижда водата. Чакай, мога виждаш. Мога вижда много хубаво. Трудното. Виж и морето. До отгорина аз махам тук. Запомниш телефон. А после няма До отгорина аз махам. Кого? До отгорина. Асан, иска да кажеш нещо. Асан, иска да кажеш нещо. Какво да кажа? Иска да кажеш нещо. Да, здравейте, дами и господа, мили приятели. Намираме И за... на море сме. Ако искате, ето сам да ви покажа вънка. Чакай момент. Ето, морето се вижда. И така, чакай малко, чакай сега. Покажа тук маста. Какави Айтен, моята жена, какави Меги, шишчета, риба, картофки, скумрика, халапела, кудорела. И така на биричка сме. Айде тайфа. Те с моите тук сядате мой хамбургер, мои картофи, тук моите прате, Я бакам. Я бакам. Моя телефон. Виж там. О, ти би си. Я бакам. А така виж телефон. Виждаш? Окей. Чао, виждам тебе. До година. Чао.